Dobre nedelko, ajde de, dobre nedelko, malele, pise pisano. Айде мисля, че мога да започна. Дайте тук. Добър ден. Добър ден. Сядайте, сядайте. Добър ден. Добър ден. Здравей, моето момче. Кажи сега, как се казваш? Кой те подреди така? Казвам се Георги. И какво се случи Пас. с теб? Стига, лага, пак съм бил в дискотеката. Стига, татко. Кажи. Сбихме се в дискотека. И какво се случи с този бой? Ме удариха, ме. С какво те удариха? С бутилка от бира. Тази бутилка при удара щупи ли са? Щупи са. А някаква частица да си забелязала в окото да е попаднала, нещо да те е дразнило? Да, дразнеше ме на окото и една моя позната ми го извади. С какво ти го извадиха? И то беше забито и ми го извади с дамска пинсетна. Ясно, да. И после като се прибра, забелязах, че му е червено окото. Добре. А ти иначе как се чувстваш? Имаш ли някакви оплаквания, нещо да Имам. усещаш да те боли? Имам главоболи и виждам в ореол. Така, нещата. Образът ти е променен. Не виждам в края. Да, ясно. Освен това, замъглено ли виждаш предметите? Да, с палка виждам замъглено всичко. Ясно. Ами добре, дай сега да ти прегледаме.
сега какво се случи? Падна. Стигала га, бе. Стигала га, бе. Стигала га, бе. Сбил съм дискотеката, бе. Стигала га, бе. Сега, татко, цял ден ме бижа. Бе, не мога да се Мълчи, неща бе. да край. Сбил съм в училище. Разбихме се за много хубаво. А бутилката при удара щупи ли са? Да, щупи съм. Да, паднах при конучек на коли не бях паднал. Изпърви се, Пак виждаш. виждам въдварка. Не знам коя е доктор. Разчеше ме в окото и една моя приятелка ме го извади. С какво ти го извадиха? С пинсета, дамска пинсета. Ясно. И само като се прибрат, после видях, че ме се червено окото. Да. А ти как се чувстваш? Главоболието, освен главоболието? Образът да ти се е променил по някакъв начин? Да. Предметите как ги виждаш? Ореол. Като кръгче около. Да. Ясно. А да виждаш замъглено? Да. По-скоро да. Ами добре, нека да те прегледаме сега. А! О! А! О! Чакай О! сега. Сигурно? Ама държеш ли нещо? Някакъв предмет? Не. Гола ръка. И някакви оплаквания имаш ли? Айде сега да те прегледаме и на този апарат. Така. Да. Где е? Ти не е май от пенито този път.